Казвам се Гергана Василева-Митевска от град Варна на 11 години и съм в 4-ти клас. Уча в основно училище Йордан Йовков. Посещавам литературен клуб Касталя при Център за подкрепа за личностно развитие, Общински детски комплекс град Варна с ръководител госпожа Магдалена Маркова. Ето я е моята гатенка. Капчиците станаха на сняг. Никой няма по морския бряг. Сега на топо пред камината седил. Гледаме някой коледен филм. На децата е сезон любим. Щом до снежко ни стоим. Що е то?